Здравейте хора и добре дошли. Здравей хора. Много сме Джига. Днес ще играем Murder Mystery, ще играем The Приятели, това е моя нов лайв на стрим и ни... 2 и Sigma. Да. Айде, Ти- бидонерчето, ето. Аз съм билионерч. Айде, влизайте. Аз вечерта днеска един асансьор. Тук се сложих чата. Ами хора, ще се опитаме да стигнем до врата 300. Стига си ти до 20. До врата 30. Аз мога повече да стигна там. Говорим за мене. Мега съм слаба на Дорс, ама ми се играе, защото като играя на Дорс. Един ден ще станеш про като мене. Когато я играеш много и я разбираш, ще станеш про. Венци, никой... Айде аз. Добре си. Айде бе. Има лепенка. За какво ни е лепенка? Чакайте. Ами на... Намерих такова за фенерче. Кой има фенерче? Аз нямам, аз събирам 1000. Аз имам 320. Аз имам 158. Имам 158 такива и още 300 други. Си, твоята стая е отдясно, моята е отляво. Ами аз не мога да ги отворя. Колко много неща. Намерих запалка, хора, взимам запалка. Браво. Ако намеря свеж, ще ти кажа. Добре, тък му добре, че взех запалката заради си, защото той тук. Учи, надолу гледай, стей си надолу гледай. Вече не. Да, направо. Пак надолу. Да, пак надолу. Стейси, ако чуеш пс, веднага трябва да го намериш и трябва да го погледнеш. Добре. И чудовището се казва Скрич. Той винаги идва само вечерта. То не е всякаква. Окей, тук има ли нещо? Винаги аз трябва да се ослушвам, то не вие. Ама Стейси и то са пази на рандом човек. Окей, тук има ли нещо? Два локпика! Да, ако купиш скелет ключ, ще можем да отидем към The Rooms. Да. А то там е много гадно. Да, там има около 1000 стаи. Тей си да не си взех витамините да ти ги дам. А може ли витамини? Ключа? Да. Ето ги, дропнах ги, там са. Жужа, не ги взимай. Как да ги таковам? Ако намерите още един сперч, ако намерите един локпик, ми кажете. Ще ми трябва много лошо. Ау, Майкъл! И хора, ако харесвате този лайвстрим, абонирайте се за канала и лайкнете този лайвстрим. Злато намерих. Тук е разхвърлено само. Да, знаех си, че ще е тази врата. Намерих. Ало, мамо. У нас ние после ще излизаме. Добре, разбрах, хайде. Не, няма как. Не, Сик, спокойно бе, брат, то Сик е на врата 35-та чак. Ние оня ден, като играхме с Симона, аз като цяло първа минах това.
О не, гардероб. Ти влизай в шкаф. При мен има 1000 шкафове, ела бързо. Добре, стой там. Ако има шкаф. Скри ли се, Стейс? Да, аз съм жива и това. Как е? Осветлява. Чакайте, тук може и да има крусафикс, както един път намери Симона. Ей, тихо. Може ли кросъфик? Аз никога не съм имала кросъфик. Той и аз. О. Не, няма кросъфик. Хора, къде сте? Ето. Изгаси запалката. Що? Да не я хабиш. Аз се ориентирам по това. О, пак ли бе? 21. Аз събирам парички. Имаш други. Ако нам трябва някой да събере 300 Аз имам 320. Аз имам и О, до коя врата стигнахме? до 23-та. Да Не погледна. знам. Стойте да погледна табелата. Аз сега! О! Няма смисъл вече. Знаеш, Аз се жертва. знаеш, че сме 20. О, не. Да пускаме запалка. Не. Не, да не се О, смявам. нещо да погледнах го. Погледни се. Погледнах. Витамин, може ли? Добре, ти козе. Ето. Как се взимаше съседи? Кога да го пия? Натискаш левия бутон и ти дава спид. Ставаш бърза. Яйно ли. Парички! Вен си пропусна паричките. За сега имам... Лепенка. Лепенка. Аз нямам живот. Кой взе лепенката? Коя врата бяхме? Мисля, че бяхме 23-та. Стойте, тук табелата чака. Не, Да, 23-та бяхме. 100%. ако сме били 23, трябва да сме били няма как. Не! Ей си спокойно. Това не е за пътя. Те поне махнаха паяка. Стойте тук, ако той идва. Ей си паяка не са го махнали. Симона каза, че са го махнали. Идвайте. Аз един път бях казал, че са го махнали. Знаете ли кой идва сега? Дай да чакаме Жужо. Да, чакаме ви. О, ла. Венци, лепенка! Лепенка. Дайте ми, аз нямам много живот. Как ще нямаш много живот, бе? Наполовина съм, нали има такова, нали погледнах няколко пъти очите. То аз съм на Макс. Можеше да ми Аз съм- дадеш. Той аз не съм на Макс, Жужо. Аз съм на половин живот, хора, ще умра скоро. Аз съм... Хайде 200 койна, още 100 койна и... Аз съм единственият спасител. Що се криеш, бе, Жужо? Без да искам. Ето го ключа. Опа, се скрих. Как да стана, хора, не ми дава да стана. Просто цъкни W. 5 пъти Е. Добре, супер. Това са очите. Напротив, лампите са. И какво трябва да правим? Подсказват ми, че си идва ли? Да, Сикско на врата около 35-та ще идва. О, гардероб. Аз съм с този. Не дей. Чакайте! Тук вече всеки да си намери шкаф. Вече слави веднагически. Намерих си. 10, 9, 8,
7. Идва! Стей се 300 шкаф. Аз съм в шкаф, аз бях в Но шкаф. аз го видях. Аз ви казах, че може. А, не. О, Какво? Не. Не да го запазваш. Спри го. Няма Както смисъл. знаех си. А благодаря ти си за светлината, Пуки Луки Бер. 100% не си Пуки Луки Бер. Надясно. Ау бе, умисли малката. Ляво. Убиха ма. Умрях, брат. И аз.